знаем, че са абонати и знаем, че са хора, които са ни писали. Но доколко са ни фенове, това няма как да ти го кажем, защото там, когато се обръщат към нас, се обръщат за зов за помощ. А понякога от някой път се случи така, се обръщаш дори към човек, който не харесваш само за да ти помогне. Така че ние не мога да ти кажем дали са ни фенове. Това са хора, които ни пишат. Добре, как изключваме феновете, как избирате между хората, които ви пишат, кое си заслужава да бъде... Отваряме телефона и правим така. Оп, това е яко. Принт, без да го отваряме, без да четем, без нищо. Просто го принтваме, взимаме листа, заставаме, казваме си редовните неща, имаме тенски в шопа, номинирани сме на Бегерада на наградите, последвате ни къде си, ще се видим ели къде си. Чичи до тегла една история. Давай, клапата и да ги убивам. Почваме, взимаме историята и тогава разбираме какво четем. Да. Това е, това всъщност е first reaction. Чува се да четем супер тъпи неща. И просто... Не стига до вас. Не стига ти до край. Да. Просто ги спираме. И казваме тегли нова история. Това е тъпо. Това предаване е first reaction. Както правят first reaction на песни, както правят first reaction на всичко. Просто ние не напъваме на факта, че е first reaction. First reaction. Такъв като е живота отвън, както се случва. First reaction. Нали? Като пресичаш, като се появи кола, реагираш first reaction. Там дума е много модерна. И навънка живота е first reaction. И на този човек, който ни разказва нещата, са му се случили first reaction. Няма нужда да се набляга на това, че е first reaction. Да, не го правим. Просто е предаване. Без скрипт, без нищо. Пускаме камера и виждате чичаците. Откъде дойде скандал се пусти? Истинската история. Истинската история, че бяхме някога част от една пиар агенция. И те започнаха да създадат един образ около нас, който искаха да... Да, вероятно. И казаха, трябва да имате паразитна фраза, нали, catchphrase. Трябва да имате паразитна фраза, нова песен, нови облекла, да изглежда така, да правите това. Нали? Репакетиране. Ребрандинг. И ни казаха, дайте някакви варианти за паразитни фрази. Бяхме в офиса, нали, при което ние трябва да се прибереме и да мислим, примерно, една седмица и после да ги раздадем тия паразитни фрази. При което учи казва, скандал са господи. И те такива, не, той казва, какво такова е скандал са господи? Това ще ни е. То напук, разбираш? Защото, как ще ни карате да правим тази простотия? Караха ни да постваме снимки в Инстаграм всеки ден, това е най-досадното нещо и до ден днешен. Просто знаем, че работи много в наша полза, изкарвани парите и се научихме да ми харесва да постваме нещо в Инстаграм. И по-скоро, след като имахме един месец битка с тия хора за това, кога трябва да се качва, за това, да, че трябва да снима, за мен винаги било много нелепо да си направя селфи, отдолу да напиша хей, приятели, ала бал. Здравейте, Джулио. Нито сме приятели, нито обичам да си правя селфи. Тия хора обаче ме научиха на това и понеже бехме в страшен конфликт, че това е тъпо. Да. Те казаха, че всичко е тъпо, кетч фрези, тия неща, его рапове, ще говорим са, диджей кар, че крещи малба, искаха такива неща из нас и ние, окей, щом ще е напудрено, ще е скандал за господи. Нарочно граматически неправилно. Да има бък. И те казаха, о, не, това е грешно. Не може да бъде скандал са господи. Значи скандал са за петайка богове и ние такива, моля, смисъл, виж какво, ние се казваме скандал, нали? Да. Не сме напудрени типове и сме футболисти, които в момента са група. Не ни казвай кое е грешно, защото ще стане пънч и накрая ще излезне, че това е най-доброто нещо, никога правят. И по-скоро те ни ядосаха с това, че ни казаха, че скандал са господи, никога няма да може да се хареса на хората. При което ние напуснахме тази компания и направихме скандал са господи на това. И в момента да има песни за това. Да, между другото, тия същите хора, които са страшни професионалисти, между другото, много неща взехме от там полезно, искаха да ни преглеждат НПГ песенцата преди да ги качим, искаха от нас да махаме нецензурните неща. Представя си, не питай го пити скандал без послуги. Не без послуги, без откровенността на ситуация, защото по някой път да изпсуваш и да си откровен и има една мисъл, която я казал някой, който не е правил НПГПС и не са му казвали Господи, сигурно бил по-умен от нас. Вероятно. Първият човек, който е изпсувал вместо да фърли камък е бащата на цивилизацията. Да, предпочитаме да псуваме, отколкото да не псуваме, обаче да мразим всички. И вероятно... Да псуваме и обичаме всички. И вероятно това е и причината толкова много се накъсваме да направим скандал-скандал и то бък, последния ни бък, скандал са господи, да го превърнем в скандал богове. Много години имахме посредствени успехи. Много.
Твърдено. Аз ви казвам честно, бях си обещал, че ако не стане 2016, ако няма някакъв изглед, че вече почва.